като и че най-накрая дойде времето на въпроси и на отговори. Отдавна искахте този клип, ето сега го получавате. Получавам много въпроси на лични съобщения по 30-40 на ден. Не винаги смогвам да обърна внимание на всички, оставям ги за другата седмица. Те се трупат и така. Само в този клип пишете отдолу в коментарите всички въпроси, които имате към мен, към хората, които са участвали в моите видеа. Ако имате някакви въпроси, как се лови определена риба, за определен тъкъм, определена примамка или въобще каквото се сетите, питайте отдолу в коментарите. Ние ще се постараем да ви отговорим. Сега ще съберем доста въпроси. Въпросите си оставяйте тук, отдолу. А ние в следващия клип ще се опитаме да отговорим на абсолютно всички въпроси. Ще се опитам да събера максимално много хора от тези, които са участвали в мои видеа. И не знам кой ще успее да дойде. Ще се съберем тук на едно място. Ще бъде весело и ще отговаряме на вашите въпроси. Надявам се да се получи хубаво видео. Тепърво предстоят много интересни неща, не само видеа. Предстои нещо много интересно, което ще го споделя в клипа, когато отговаряме на вашите въпроси. Ще има и giveaway, когато отговаряме на вашите въпроси. Ще ви измислим някаква награда бонус за най-яките въпроси. Не забравяйте да се абонирате, да ударите камбаната, така че да не изпуснете шанса си, когато спечелите награда. За сега това не се е случвало, винаги всички са били абонирани. Само веднъж мисля, че се случи и тогава наградите бяха 3-4 и направих компромис. Та, заформя се нещо интересно, надявам се да се съберем поне 3-4 човека тук и да направим готин купон, като отговаряме на вашите въпроси. Хайде и до скоро, драскайте отдолу коментарчета, очаквам ви!